И здравейте, драги зрители! Днес ще правим боб. За целта са ни нужни 3 моркова и 2 кромида. Извинявам се за звука, обаче котката не е разгонена и собствениците на котки ще ме разберат. Ще се върнем след като нарежем неща. Така, морковите и лука, след като сме ги нарязали. Ето така. Запържваме ги. През другото време ще се измия сварения боб и след малко се връщам. Така ще ви покажа една рецепта за къпана баница с къпани кури, която тук по нашия край е така доста известна с тези къпани кури. Тук отзад е рецептата. Време за да видим тук какво се случва. Така, запързваме ги морковчетата на по-слаб огън. Слагаме фасола да се запържи леко и той. Извинявам се за мялкането на котката. Отново слагаме вода. И изчакваме да заври. Слагаме едно бульонче. Зеленчуково слагам аз. Вие, ако искате, си сложите и телешки, но аз предпочитам зеленчуков бульон на Маги. Докато чакаме да ни се свари фасола, през това време ще си направим застройката от червен пипер и брашно. 2 лъжици брашно слагаме. Така. И пипер, червен пипер, 1 лъжичка и половина пипер червен. Така. Доливаме вода и започваме да бъркаме. Бъркаме, докато не получим хладенна смес. Ще се видим обаче в час 2.